Се задавих да я пама. Давай, Крис. Рандом. Няма брат, няма. Цъкай, там са на щастник ТАО и това е. Това няма вляза. Добре, къде си тикал, бе, моля те, само с трикам. Къде съм я, бе, човек? Добре, хубаво, щом те изкара, давай ти сърце. Ма си кола, нали? Това съм, спокойно. Ето Аз е знам къде снайпер. какво е. Без да ходя на паркинга и на полярната, нали се разбрах? Да. Вече съм пуснал Добре. снайпера да те лубя. Ето е. Я чакай, бе. Чай си нагласия с пистолета. С СНС-а. Добре, давай. Давай, нагласяй си всичко. Само срем пръст не искам да я показвам. Ой, той ще му би и бяга от тук. Добре, не е то. И то не. То си говори. Женка не е. Някой завина сам. Може да съм се сменил по отграждане. Нали, може съм се сменил и пола. Всичко може съм се сменил. То сговори. Той мой игра. Добре, как пукна? Те знаеш, че съм умрял. Долу вляво ми изписва. Това не сме го махнали. Ето. Това, че изписва не... Добре, това е жена. И... Това е жена. Ще идва да ме търси. Ден ти в тази черната кола си дигна стоп дет светили си. Да. Ама... брат, аз. В началото отдаде. Знаеш как разбрах? Как? Много бързо бе. Защото гангстерите не респаунаме е тук при гангстерите и те стреляха по тази кола. Викам тази кола, защо стрелят по тази кола, освен ако това не е денката. Може да съм пуснал някога на бега. Те хората... Да. А с каква кола е, бе? Не някакъв като голф четворка. Или Ама петица. къде беше? Черен. Не, тук при гангстерите беше. На това? Не на Гров Стрит, от среща на блоковете. Да, бе. От Гров Стрит само направо. Добре. Няма ти дам повече. Айде, Добре. да движим с... Един колега на движим. Да знаеш ли, там началото много хора... Его! С черна ли беше? Да. Не. Там един стоп То седи. говори, бе, да. Добре, бяхте... То говори. Да, бе, какво ска черен гол, да. Черен гол бях, да. Черен гол. Гледай колко спорт коли има. Чули, беше с черен гол, беше. Обаче на някой не му свече за пара, да се смени колата, че полицайче ще го спрат. Добре. Знам къде е бил. Това. На тебе това фар не би вече от толкова време си, за да знаеш къде е бил. Сега да се и вряза в кулите. Тук има такова. Тук има задръсване. Да, което ще направи.
Дали ни е с бушче, бе, дева? Майче е след това бушче тук. Да. Ей го! С бус, черен бус е! Не бе, черен, долу е това, бе. Бе, черен, долу. Ала! Ей го, пала го, тук. Отива към Гроув Стрит. Минава покрай бензиностанцията. Удобен. Гроув Стрит, брат. Надолу отива. Добре, заива надясно. Наляво. Надясно. Наляво към... Кой това е? Трамвайни. Син му... Оп! Така. Ей го, видели го. Аре, блъскайте се, бе. Добре. Си. Добре. На Франклин отива. Той мотелите. Той не мотелите. Оп, зави. О, тук са наши някъде. Добре, идвам. Стига, бе. Няма стига! Хванали та веднъж. Зад мотелите. Зад мотелите. Не може да дигне 100 км. Добре, тук пак сме на трамвайни. Забиса в някакъв бот. Забиса в някакъв бот. Да ти е бе, пизда, как ще зависи. Остана с тази кола, бе. Защо ли ще мини през релсите? Добре, продължаваме напред. Отива към... Къде това е? Зад синия мол. На тук, брат, пред синия мол отива. Как не можах да го... Добре, минава покрай автокъщата, тук е някаква автокъща беше. Завъртях го! И аз така. Смени колата по-добре. Махни са, енти си тъпо. На Синмол. Минава трамвайната спирка. Заева надясно. Не знам. Оп, тук тъй. Тук отваря мина. Заева пак надясно. Добре. Всеки стълб ударих. Оп. Тук пак надясно. Не, брат, че го изтървам, мамка му. Къде се набих? Няма да го стървеш. Набих за в... Добре. Завъртях го, май. И се Оп, там е. завъртя На лодка, кое е това тук? влакове. На влакове. Кое е това тук? Моето. Зави ли? Да, зави. Пак зави. Там ли отиди? Май към Гроув Стрит, надолу. Майко, избягах на ръмбо. Ребята, избягахте с ръмбо. Yes. Хатнах аз. Тя му да спуши една цигара. Погръбна. Оп, го мтачето тук. Защо не е в разговора? Защо не е в разговора, Не знам. Ще му бъде много по-лесно в разговора, поне да чуя къде. Какво стана, Митачето дори не е при нас. Това е на полицията. Продължавам да съм с фюджитива аз. Аз даже не го видях как изглежда да е. Добре, открадна кола, ясно. Щом съм му сложили такова, значи открадна кола. Аз тази кола го откарана преди 5 минути, след сега се усетиха.
Господи. Ти ли си с този черния фюджитив? А? Аз Не си ти с черния фюджитив, той е с черен фюджитив. Мина пред мене и зави и отиди, бе. Търси, ама то ти не ги знаеш пак тия черен фюджитиви. Да си призная, излязнах малко от зоната, но нищо, върнах на зона. Излезнах малко от зоната. Положих. А? Предположих. Да, малко излезнах. Добър е правене, фюджитив беше пукал за гумата. Ама не знам защо пука гумата вместо да стреля шофьора. Беше в черен фюджитив последно. Е такава като моята, ама черна. Пука гумата, ама не знам защо не ти казвам, че някакъв странен фюджитив го пригазва. си мисля, че е импосибъл. И му спука гумата вместо да го трепеше. Кажи. По-лесно ми беше, защото беше далече. Добре, тук са жени. Чакай да вземам спортна кола, ама спортна кола избяга. Много спортни коли миналото обаче, нещо ме изключава да си взема и аз една. Is this a flashback? Аре, намери си вие по една спортна кола. Взели спортна? Взех, да. Намери си Айде. вие по една спортна. Добре, аз го виждам, че мой един спортна, той взима много. Червена спортна кола, ама не знам каква е, нещо като Ford GT. Да, бе. Всеки ли си? Да. Инфернус. Инфернус. О! Кой става червената? Той. О, с червената. Червен инфернус. Така. Червен инфернус. На влакови. Към трамвайни. Ох, как се забикат. Ох, майко, какво го направих? Връща на влакови да се връща. Надолу отива към влакови. Ще мине през Гроув Стрит. Ако не излезе от зоната. Да. Минава тук през Гроув Стрит, добре. На Гроув Стрит излиза. Виждам го. Тега от тук. Отива към Франклин отива. На мотели. Добре, минава отзаде. Пак минава от тук. Майка, колата те. Добре. Пак е тука. На мотели. Няма да избягаш! Няма да избягаш! Какво става, брат? На трамвайни продължава надолу. На Син Мол. Айде, махнете се, бе. Не го виждам обаче къде отиде. Видях го. Не. На Мол ли? Ами той ли е? Той ме убили, бе? Охо, ще вадиш оръжие ли, бе? Спортният инферно.
Ще вадиш оръжието ли, бе? Гледай сега коста. Що е? Чакай, бе. Слезе ли от спорта? Добре, тях сме гоним за спортна зона. Добре. А, чакай, бе, то той ли си, бе? Добре, чакай, слизам. Ама, отиди на Франклин. Гледай сега, дет ме уби, как ще бъде прибит като куче. Еми, няма да ти се дам. Ей го, слязо. Добре, Как ще бъде убит Ей. с карабина? и имитачите са. Вземам ключетива. Дай ключетива. Не бъди карабина, измамай. Сега ще бъде убит с карабина. Беше се такава като моята червената, ама сива някаква. А, това е Женка някаква. Той ще е сменил 100%. Не, слизна. А? Слезна от нея. Намери ли го? А? Чакай малко. Той ще се мютне сега. Да не го разбереш. Може с всякакви пистолети, нали? Зад Франклина. А? В пъщичките зад Франклин. За всичко, което се води пистолет може, Записано нали? на това на покрива отгоре. Да, с пистолет. Ама гледай да не е такъв с заглушител. СНС най-добре. Не, бе, аз имам това твое любимия. Аре махнете се, бе! Да ева. Аз твое любимия, той пак е пистолет. Човек, два пълнително му наврях в него и не мре, бе. Не мра да, аз имам два живота. Това ползва брони, да знаете. Също карабината, която го ползва. Накъде й? Не знам, изгуби го. Лестър, жива бъди, има спаси. Hey, what's going on? Okay, Well, my that friends, one- I'll take care of the Как му запомня героя? LSPD. Leave it to me. Дали с така си вакуа пак, бе? Ей го тука на църквата, бе! А, не, той Женка някаква, бе. Мамка му. Бе, с фюджитив. Добре, тук има някакво задръстване, което значи, че може да е... Може да е тук в задръстването. Пак тая Женка ненормалната. Махай сама! Е, бе. Скъпи чунгета, брат. Ех, как ма яд преди за фюджитива. Им го видях, че е с фюджитив. Добре, то говори. Кой е с това бялото, бе? Той ми показва среден пръст, не е той. Чакай, че аз излизам извън зоната, бе. Къде отивам? Добре. Кой е с полицейска кола? Има някой с полицейска кола от нас, бе? А, Без спортни коли, без полицейски коли, ако
аре да включим и така на рандом да включим и това да ходи към за пожарната. Добре, добре, добре. Добре. Пожарната е там да разкаже. Какво става с тези полицаи тук, бе? Да, то... Направо го разпукаха тия полицаи митачета. Направо яко го пуцаха. Прас на Гроу Стрит. Ема майката. Добре. Има съмнение, че издел е така, като предната с голфчето. Кой стреля, бе? Лицата много вероятно. Hi. What Alright. service are you looking for? Той излезе извън зоната, значи не е той. I'll be keeping my eye on you. Goodbye. Кой става зелената, бе? Доста бързо мина покрай мене. Това ти си. Не, там имаше една зелена, дето... тя излезе извън зоната. Не, отиде. Не писне. Тя излезе извън зоната, доста извън зоната. What do you need exactly? Брат, какво става с тези NPC-та? Вълът някой. Метачето май. Брат, те... Да. Те не са спирали да ме гонят. Кой става сивата, бе? Аз. Добре. Тия тъпи полицаи. Не го. Интересно, че мен ме удрят, пък не мога... Айде, една звезда. Мама ви мръсна. Okay. Мама ви бръсна, да, полицейска да ви ябалка за... Кой е с това? Кой е с това джип, бе? Това сивия джип, кой е? Аз. Тук става мамито си джаса от полицай. Може би трябва да ги разкараме. Да, хубаво е да извикате за Лестър, защото толкова полицаи изобщо не са ви мамна добре. Или в съвете да ме убия, защото ви поне можете да разпочвате. Ние ще те убием и ние тебе, чакай. Не знам. Сигурно има някаква причина. Не, защото мене няма в... Аз съм две звезди. И аз бях толкова. Аз съм в 4 вика говори. Добре, къде е, бе? Спре тия магоните, бе, нещастници такива, махница. Виж ги. Да и бъника дърните полицаи, виж ги, бе, човек. Те полицейте из цялата зона. Добре, няма нужда да ме блъскаш. Ей, тъпта им се. Чупи ми хубавата ми зелена сея. Хубавата ти асея. Оп, добре го трепака, представи. Не съм убийца. Така ли полицай? Добре. Аз чакам малко.
Да ме загубят. Бра! Виж ги какви са никадърни, мръсни буклуци, бе, дева. Добре. Ей, любима нещастник тук. Ой, любима буклук. Бяго на църквата. Отива към Франклин. От църквата към паркинга. Отива към паркинга, да. Ох, майко. Ох, майко. Дръж. Видях. Какво да държи? Няма какво да Махни се, пученги! Атка, влизай! Малко помощ дай! През уличките мина. О, падна долу. Падна долу, виско. Не, че ме убият. Мама ви, просто. Долу на влаковите релси. Трамвайите ето я, брат. Трамвай, Така. трамвай. С фюджитив червен. Е така, като... Дай, сега Да. върна. Малко няма да върна, да знай. Авто и ясно. Не, бе, да връщам. Ей го! Да ти направим една пип, да си знаеш. Отива... Еде, на къде отива? Стига ли, две... Замина в Франклин. Какво да ви направят полицай? Тъпи полицай, капани. Най-вероятно е отшъл отзади. Не. Гроув Къде Стрит. бе? Гроув Стрит. О, чакай бе, брат, какво правиш? А там ли замина? Давай, напреде. С червена ли Мисля, че беше? мина Назад Гроув Стрит, да. Да, ей го Его тук. е там, виждам го. И аз го виждам. Аре бе, извади пистолета бе. Да му спукам гумите. Да му спукам гумите. Не ми пукай гумите, бе. Брат, колата ми са заклещи бе, да еба и тъпата кола. На паркинга. Влиза в паркинга. Мене убиха гангстерите бе, майка му стара. Излиза. Кликали го Зад паркинга върти. То не бях с пистолет. Оле, бе. майко. Как не бях? Излезнахме от паркинга на бензиностанцията. Ей, как му бърсаха. Пак ли стоя? Да, също. Ама някъде го сбуди. Оп! На църквата Ако вече ще се завил на там, нямаше... влиза в Франклин. Върна се на църквата. Пак влизна на Франклин. На паркинг? На Франклин? Аз чувам на паркинг и отивам към Срещу паркинг. църквата, мола, много леко е магазин. На синия мол сме. Видях го. Е, Кой некадърник спират тука? видя го къде влена. А пожарната ударя уличките. Его тук, Да, некъде са. Кри са тук отдолу. Отдолу са кри като мишка. Не, бях! Добре. Това по уличките тук отива към плаковите. Айди! Брат, как са заби тук бе? Каква е тая ограда? Добре. Отиде към... Наляво пана.
Ама според мен е влязъл, може да е влязъл тук. Видял го, улички е. Стига да става много. Тук наляво. На влакови релси най-вероятно. Да. Да, ама не. Ей го обратно на трамвайни. Спирката, трамвая. Ема, ти защо гледаш назад? Евгения, за какво гледаш назад? Не те разбирам. Не, там бе, брат. Не, бе. Нататък за На мен. Франклин на Франклин. Минава зад. Тя зад блоковете. Зад блоковете сме. Къде? Зад блоковете излизаме от тях. Видял го. Зад другите. Си тия пътища, дет не знаеш, какви са тия кози пътеки, бе. Кози пътеки, ама работят кози пътеки. Къде, бе? До Къде, църквата. бе? Отива към паркинга. Добре. Опа, виж го къде се е забил. Добре, тук е слязал пеша най-вероятно. Да, най-вероятно е така. Къде? Къде? Е, тук зад, където е паркинга. Виждаш ли го? Не. Аз обикалям с колата да... Някъде в... Някой какво се е той? Някой храст 100% като мишка са. Ето го. Къде бе? Ето има. Това е някаква жена. Аз съм. Отърпи го. Що мислиш, че съм аз отърпи го? Какво става синята кола? Някъде като мишок са къде тук. Да. Кой стреля, бе? Ама гонят гангстерите. Кой е това на покрива? Къде бе? Зад пожарната. Ей Горе на го, покрива. видях го, горе на покрива, на пожарната покрива. Да. Да изкарам аз снайпера, че не виждам отдалеч. Как ще? Добре, сигурно се е прехвърлил, ама не. Той няма как да слезе от пожарната. Той има само едно място. Другия вариант да падне и се изтърпуши като такова. Аз съм горе на покрива сега, гледам да не се скрил тук някъде. Черно Ауди. R8. Габриел. Те са тук на гума. Чакай бе! Ти не си казал, че са спортни. Взех спорта кола пред това време, взех да махна на Добре, излезам. Някъде тук около Франклин. Добре, Брат, излезам. Това няма Една клюве. дълга металска косичка е. Излезам от 9 епа. Добре, аз се безпоин, че съм спортна. Да, още много брат. Брат, стига ма гоних ти бе, тъпи куки бе. Бах ти на кола човек да вземи. Gang green, punk. Get off the block. I've been on the set since I was 11 years old, man. Fuck you think? Аз взема с една спорта кола, че ме мерак да карам. Стига не съм в спорта кола. Ми да си. Вземи си, сега има много маняшки. Той се отказа. Махнете се бе. Ще опасно върви, бе, брат. Какво? Не ме блъскай, бе.
Брат, тук ама обиколиха една камара, плюса е малко стара. Мене не разбрах, че ми фанаха 2 звезди. Да ме гонят. Защото открадна кола. Аз малко... Чакай, кой е с тая малката пратня, кой е? Ей го е! Той с каска, бе, брат! Ей го с тая малката кола, бе! Така ли, бе? Оле, майко. Аз да го подминах, защото. Айде, махнете са, тъпи! Добре. Къде е? Бягам. Къде е? Бягам. Кой е то с каската, бе, брат? Кой беше то с каската, бе? 36 минути записвам. Момци, 36 минути ме гони. Какъв то с каската, бе? И аз мисля, че то е с каската, бе, човек. Към то пък, защото той се е облякал, не... Аз мислех, че... Ай, добре, Как ако ги? може, излез от кет, който си взел. Ти сега това не искаш, това не искаш, гол и бос да хода и да ти бие с умруци. Бе, това е спортов. Мислите спортно. Това е жена. Ами вземи. Някъде, където има затръсване, там е възможно да е. Тръгна ли да Добре, бягам, видял я. че не знам. Да хващам дървото, да бягам. Да събря, че съм успешно избягал. Защото вече 35-40 минути ме гони. Ани влаката. Ани го. А това идва, ето защо ми вика да хвана влака. Фани го, фани го. Какво това, бе? Аз съм. Спеля фюджитив. А, не. Не, бе, той... Добре, хване. На влака ли се, бе, брат? Съм ще да казваме. Докато не убиеш и тримата, нали знаеш, че няма как да се измъкнеш. Идваме. На влака ли си? Давай. Макачение на влак. На влака е. Влака в това посока се движи да се гледа. Бра! Дай бе. Аре бе, качи се бе! Ах, ти не мога да се кръща. Не съм умрял обаче. Не, трябва на задния път. Да, как да те убия, брат? Не бе, трябва да се качиш на вагона. Да качиш на вагона, ама. Не ми се получи, мен ме повлече в това.
Те двамата не са умрели. Как не сте ги убил? Пълнил е, брат. Той съм пълнил е, брат. Това не е честно. Той аз мога да съм пълна, май няма мога да убия, знаеш да. Да е, твой... Да, ама Не, ако... Това не е окей. Ти ми стреляш от влака ли, бе? Я го оставя на една плюнка, майна. От влака ли ми стреляш ти, бе? Гледаш ли го е стрелял от влака и вика, ела ма Да, бе. уби. Одей, О, сега, ма е сега, бе, изчакай, бе. Къде викна механика, бе? Браво ми, тати. няма смисъл да викаш механик. А така и пребра. 3000. Да, аз пък прибрах 5 табуна от Евергей. Добре, поне стана забавно.